Виждате какви са настроенията в партията. Но поне във Варна, Костито, Христо, Иван, сумяха да направят така, че мисля отново да бъдат партийни. Все пак да сме във Варна, да почнем с нещо във Варненство, защото трябва да балансираме от крайностите на това, което колегите ми говориха преди мен. Къде ви е Кенов? Четвърта година, как ми няма. Питам ви, къде е? Те, където гласуваха за промяната, къде е? Питам. Къде са парите, къде е магистрала? Къде са чувалите? Като говорите с тях, или питате? Къде ми е магистрала Черногоре? Къде ми? Рада ли говориш, че ще прави Черногоре? Четвърта година, къде е? Питам ви, уважаеми. Питам ви. Само вие не може да питате, това не е демокрацията. Няма ги. Специални поздрави за Яна Владиката. Да запомни, че освен катедрали, църкви и индустриалния ток, бяха им набили промяната такъв ток, че не можеш да плащат на църквите. Да си го спомни. Покажи. С уважение. Когато правихме шумен църквите и ГЕРБ, даряваше, даряваше, поне да е лава ворен да даде такой лекция. Нищо няма. Нищо. Както те са свикнали, понеже има чудесрани агенти, само да взима. Днес Петков бил казал, че Борисов не можа да ги купи. На четвърта година вие изкупихте държавата, вие обрахте кеша. Какво да ви купим? Вие сте най-богатите хора в България. Милиони кеш. Айде стига. Ще ви говори Христо Иванов за джипката съм се готвал да ставам премиер. Да, ме, където минах във Варна, имаше магистрали се правиха, лотове, имаше предизвестни танци се правиха, правиха се училища, правиха се тези градини, правиха се вътрешни пространства, правиха се спортни площади, правиха стадиони. Това правиха. Четвърта година бизнеса похвално се оттегли от момента на Варна. Вече ми на тази година. Какво случва на Варна? Много. Питам ви, къде са ни детски градини, училища? Какво случва? Марини, дори ние какво сме правили въпреки всичко? Питам. Няма нито значение да не се крадат краката да ряда. Защото аз го хвалях за сакото и го направих премиер. Без тези, без тези ключи, как се стане тези премиер? И той си е приятел бил премиер и Борисов е бил премиер. Не е там на видеото колко са. 8 минути е това. Имаме 18 часа. И рече, ще замъкнеме, аз ще отида. Не, 18 часа са. Горе долу, когато стигна до София, когато е пътищата от Рапа. Те е четири години, това да прави трудно. Трудно. Подняваме. И замигнеме, когато покарчихте парите, напутахте държавата в дългове. Нищо не направите. Аз съм бирам сега да ви кажа, ако ви да стане го, и там, виж там, нула. И сега, вместо да кажете, абе, такива бели са ставата, дай да видим нещо, не можем да направим следващите месеци поне да стабилизираме тази държава. Света се тресе. На едно место. Конференции за мир, на друго самоуяване. Говори се за ядрени сили, претрансформиране на военната индустрия. Но военен комисар в Европа. Абе, хора, какво е това безотговорие? Това е безотговорно. Най-лесно, ти да ви, ако няма мнозинство, да правя правителство. И ние няма да правим тогава.
Докът няма, то обаче, един няма да правя. Поправите се! Оправите се! Те, ако да подкрепяйте промяната, оправите се! Трошете се по пребивайте се в пътите. Вие си ги правите, вие ги наводите, вие ги подкрепите и продължавате да ги крепите със съюзовни жена, не няма ли долния съд. Не няма. Още първият запис, който им простихте, не криминален запис, официален запис, от тяхно партийно събитие, което Руди, както беше името, изнесе официално, където те ги обясняват, Джо, как правят тази хора с президента, с партийните. Това вие забравите го. И днес разбирам, роботите на машините са се отбили. Те са се подготвили да фалшифицират както местните избори в София, така и парламентарните. Те са се подготвили, само че кой ни да върни пара? Кой са ни пара? Кой? И да върши от предишни път участваха, слава да ни бие. Те знаят, може би, как става на работа. Защото до 4 дни ги чеках 20% от всичките дни, които прилетели, да чеках на отчупина, да да могат ми бият с малко, да казват, гето не бъдете. Слава Бала! И е чували ли такава версия, да дадеш на твоя, на жената, на кмета, да ти прави документите за изборите. И те само са направили по детството готово. И своя кеш да отидат и да купат целите комисии и ще да бият по 10-15 хиляди гласа отгоре. И изведнъж социолозите ще се дърпи, ще викат, абе, последния момент нещо стана, ние давахме 10 протеста на каква. И как ще паднеш родите и документите? Това е купуване и продаване на гласове, престъпление. Всички това е инициатират, който е прекъсват, това са свободи да казват. И собствено не ги гледат, това няма никакво значение. Има значение, кой държи книжата, си рече, им напраса отпечатките на протоколите и ролките, които ще напечатат на принтерите си и пускат за едно след гласуване. Това е далаверата си дорите. Така ми пиха предишните пъти. Те са ни биди, но справяйте тези малки разлики. Те за това спокойно са. Имат ли кампания? А? Имат ли? Събират ли така хора? Това имат ли на жимен? Но това сега какво си мисля, като идва ние е на жимен с мисло къде? Това е нали от твоя район. Тук с общината трябва да направиме може в Пловдиво, днес е между стадионите в поведалните ми много чия в разговор с ръководителите на европейските институции, да речем, защото е футбола. И в следващите години ще искаме дата, те ме е по-добро, да някой живее да не прави, вече по-тъп е готов. Стави ще става. Или че ще говорят първият ден след изборите. Черменове трябва царство, държавата трябва да помага на общината. Това ми ти трябва да имате какво сте дома. Ние рано и пръска ще участваме от тези първи път. Гледа пушка ще дома, румънчета, копи. Ние ще вземем. Това не е нищо. Вие би ги мислете тук, финалите трябва да го направим, имаш нашата подкрепа. За другото днеска и да му привържи на ЦСК, Министерството на културата, екосистемите, беше порта 4 интернета на стадион, Българска армия, ще ги запазят, говорихме с архитектите, няма да има спортал от книжата и ЦСК се пътва стадион. Така че да следите за една-два години с Общинска държавна помощ, с частни инициативи, както във вата, ще направим добри и спортни съоръжения. Ако направихме във Варна залата, направихме други залата, направихме толкова много неща.
неща. И ви бяхте да се променяте. Променихте те, да се сипате на джава. Да, Христо, нека полицията си хвата за пример. Христо, приятел и мога. Ма и сотка не се гласа. Сотка не се гласа. Когато почат хората да изслият името, значи е нещо много лошо. Тогава хората се сбират около това, което би го да ги боли. А вие не сте го начина. Показа ви. И аз не ви позволите да промърнете ми обидата. Нито ме търпи. Посочвам само това, което вие говорите. И следите. Това, което трябва добре ви казвам. И аз оттая това да ви казвам. Но уважаемите мен да ви казвам. Че те ви обраха с милиарди, докато може за продукция. Обраха ви с милиарди по един лев на дизел, един лев на бензин. Колко пъти ви ги казахме? 500 милиона да, получава 5 милиарда печалба. Ние за колко говорихме между 5 и 6? Къде са ви парите, уважаеми парници от ПП, Възраждане, БСП, ДПС, ИТН? Къде са? Да ви е в Швейцария. Там отидоха милиардите, да ви слушате за клас, какво ви лъжат от телевизора. Разбира се, с своите подставени лица там. Сега смитам колко има и друго, колко има и искате, гетте е лошо, но не! Ангажиментите към това има, това се обещава и това се направи. Европейски. Това в Пловдив, народ има това и в Пловдив няма прави това. Защото от половината си ми каже и тая обаче. Това е проблемът. Половината са във Варна. А кроме реки, сега това е защото видите трима полица. Орбан, Натаняко, Ципра, Мицотаки, Ердоган, председател на Европейски парламент, председател на Европейски съвет, премиер на Катар, Алтани. Значи си спомням, когато понеже на снимката трябва да се държиме за ръце, дето се вика водачите на Турция и на Катар. Знаете, вие гледате футбол, знаете какво значи ПСЖ, подпише на това нещо ден. Знаете, този човек, тези хора, били тук. Къде са тези хора, които не са Варна? Какво става за Варна? Макрон дава интервю, човека изговори за Варна, впечатлен. И това ли сте на този Варна да ви дават оценката? А? Какво става? Гледайте да пиете сега 10% да ви се разсъпте кепте. Защото всичките тези стоят, чакат и искат ние да се провалим. Искат сами ние пак да стегне каруцата, те да се дадат да се покилпват и когато се сгромолясат и се удържат. Но те вече не могат и да се възстановят тея. Те вече толкова разбират. Толкова тези избиратели са умни, те четат, те не можем да ги излъжиш, когато говорят как да се оправят тесове, да се става проза Борисов или някакъв друг. Не може да се излъжат така. Освен това, от 4 години нас няма. Кметовете на големите градове са от 5-5, министрите от 5-5, агенците от 5-5, къде е материалния ресурс? Или както си говорят, я сега си доказвам за проблемия Нидова, тя върви по кешовия ресурс. Нали така казвам? А? Кешовия поток. Значи те са били като в струма с канутата са карани от тези кешови потоци. То вие не ги чувате, не ви харесва.
една чужда подкрепа, но сега и чуканците разбраха какво са сътворили в България. И когато света се цепи в момента, реорганизира се, а България на лицето на мен, на ГЕР, на Мария, на всички вам, е много пример. 40 души сега, по-качествени, по-добри, по-подготвени от 5-5-5-5. Всичките! Европа разбира, Америка разбира, Западния разбира, че България е наше лице прогнозируема, наше лице е дисциплинирано, наше лице е отговорно и ние за това. Веднъж тези дни на утра, както и отговори, където са нашите генерали. Село Коле, най-следващи два дена, славна дяка. Говорих им до тогава, но се чудо, но кой как да живе? И всички ние тук. Българска година, за чудо, земя няма да се бъде. Българска година, добре, както я, и всички, само да се казва България. Що се касае? Да помагаме до Украина, да го правим с цялото сърце и душа. Защото тя е нападната и агресора е Путин. Знам, че не ви харесва много въпроси. И ние, за тези, които Портни ми казват, имаме много проруски хора. Аз ще кажа това, което генерал Колев е написал на памет. Ние сме го написали, той го е казал. Много хубаво завършва. Даже ме покърти това, че това, което по шума не е свършил мозък, го е довършил. Бяла е зверска касапница, но сме отвояли България. И една воля, когато води конницата, това е бащата на конницата. Страхотен стратег и войник. Казва, много ви обичам руски богатири. И ние не портих с теб, ги обичаме, няма основание да ги мразим. Но по каква работа вие дойдохте в България? Вие сте си дома. Всеки който ни нападне, нападне го е тая. И за едното, и за другото, но за отговорното. И за това Запада го знае. За това Запада иска пак да има прогнозируем верен партньор, а не кейте и децата, които да кажат ала, ала, са президента и за изборите. Това са техни други, не са мои, аз не ги обичам. Аз цитирам, казвам от тях. И понеже господин Петков ми да казал, че аз не съм тук пропил. Искам да напомня, че разговорите с Кирил и Асен Манастира бяха да дадат 2 милиарда на общините на ГЕРБ. Аз казах не. Вземеме 2 милиарда в бюджета за всички общини. Както и за Варна. И също. Както и за Русе. За всички кметове. И ги вкарахме в проект в бюджета по име. Пише улица, пише археология, пише, за да не може точно тези лъжи да ги говорим. Кампанията не приключва днес. Кампанията приключва в събота, 3 часа, на здравен терен. Бисница по Пловдив, финал по искам на всички, които са за 6 места. Но мисля да ви кажа, че ваша голямата работа, ваша е сериозна толкова година. Когато има шанс да стане депутат, а следва депутат, разбираемо да се бъде. И положа да кажа, колегите са заслужили, но да си 10, 11, 12, да своиш тук, да знаеш, че няма евентуално да стане. Това е обичан факт. На вас ви благодаря, на всички други хора, на всички хора. Това е голямата работа за мен. Това е трета и това. Това е силата на факта. И за това нас има тук на всички. Надявам се да помислите. Задал съм сигурно, че към тази жена се мисли. Но всички във Варна да кажат.
По-изгодно е за ГЕРБ, на партията. Да няма проблем. Да се дозринят всички. Това е по-изгодно за партията. За държавата вече почва да става фатална. До края на тази година, изключително е важно хората да бъдат добре. Ще избира председател на комисия, председател на парламента. Държавите се групират за военно производство, така както президента Путин си реорганизира цялата икономика и индустрия за дълга война, така европейския си не може да го прави. И ако няма такъв, който да ходи да ни прегръща, да ги довежда на Варна, да ни довежда всички важни срещи за Европа се прави на Варна, нали така? Даниел ни беше умръзнал. Беше умръзнал, тези пъти влизаш, а сега кой ще идва? Те все повече идват и повече идват. Все такива, които ги гледат само на телевизора, а може да задават въпроса. Сега, колко лечени журналистите от тази работа, нямат такива ангажименти. Не се прилеждат срещу. Ако ви харесва, продължавате, избирате си това детето, без това той пита, кой избирате. Тази детето, кой няма да сам, но има други, които могат да сам. От вас зависи. Но последствията ги носим и ние, и вие. И на изборите всички са добри. Аз искам да продължа да работя с Бога. Но в момента нито Съединението право силата, нито България е стабилна, нито Европа е сигурна. Ако искаме да продължим, така да продължим. Това искам да кажете на Варненца. Това, което ние сме обещали. Даже пръската с магистралата, мисля, че сте е направили на Варненца. И това не сте направили. Ама нищо, едно нищо ще направи 4 години. И как? Все така. Щом Господ ви е дал да сме живи и здрави, това е достатъчно. Желавам ви хубава вечер. Thank you.